А между другото, моето любимо растение е горската теменушка, дъхавата горска теменушка. В Холандия 8 пъти сменят на това, което ние казваме съндъчета. Всеки двор е много индивидуален и прилича на собственика си. Затова може би универсална рецепта няма. Здравейте! Днес се намираме в село Братаница, област Пазарджик, в един от най-добрите и най-големи български разсадници – Буланд, и ще си говорим с Татяна Бояджиева, която е собственик и управител на разсадника. Привет! Здравейте! Добре дошли при нас. Буланд всъщност значи българска земя. И това са растения, които ние произвеждаме вече 20 години на нашата българска земя и за изключително голямата и богата гама растения, които ние предлагаме. Добър въпрос. Всичко е много индивидуално, но към днешна дата, защото сега е пролет, като че ли най-подценявана е малката теменушка, който е или виола, който е пътувал на запад в момента, знае, че всички паркове, градини са обсипани с цъфтящи теменуги, докато при нас някак си бързаме с мушката, съкъщчета и всякакви летни неща, подценявайки красотата на пролетта и многото цветове, което това просто растение и се плодава. А между другото, моето любимо растение е горската теменушка, дъхавата горска теменушка. Тя е една от първите и невероятен предвестник на пролетта. Страхотно. За виолата мога да потвърдя, ние сега се върнахме от Австрия, от Германия. Там бяха навсякъде направили по паркове, по търговски центрове страхотни композиции с виоли, така че потвърждавам. Да, още повече, че това е растение, което е тип двугодишно. То се сади предходната година, октомври-ноември, и тогава също е с цвят. И сега просто е в бума си, в апогея си. До юни месец може да разчитате на невероятен цветен килим. И чак тогава, като настанат горещите месеци, би трябвало да се смени с летни растения. Да, имам чувството, че се саморазсажда. Да, гледайки от моите няколко стръкчета, които имам. В момента може би до някъде петуния, до някъде мушкато. Просто е рано. Не може, докато се движим с по-зимните дрежки, якета, шалчета и половерчета, да си мислим за петуния и мушкато, които искат и по-дълъг ден, и повече слънце, и по-високи температури. Не бива да бързаме. Трябва да имаме грижата, умението, мерака, да сменяме непрекъснато цветята, да добавяме нещо, да не пропускаме сезон. Да. Защото, примерно в Холандия 8 пъти сменят на това, което ние казваме съндъчета, цветните декорации на прозорците. За много хора това ще е ужас. 8 пъти в сезон. Това е невероятно съревнование между домакините в Холандия и за това винаги там е като една малка приказка. Точно. Какво се случва? Всеки двор е много индивидуален и прилича на собственика си. Затова може би универсална рецепта няма. Но ако искаме да има дълготраен ефект, да има визия във всичките 4 сезона, като че ли трябва да вървим към листно-декоративните. Тоест да има нещо, което е с червената багра, футинята много се наложи, златистите форми на иголистните или евонимуса, сребристите форми на смърчовете, на някои видове борове, или пък да си сложим нещо цъфтящо, типа на магнолия, която да ни радва пролетта, и след това растенията, които изброих, да поемат грижата за добрата визия и през останалите сезони. Наистина е много индивидуално, но е хубаво да имаме цвят зелено, червено, жълто, сребристо, за да има игривост в тази градина.
Това е много ценен съвет.